Hello guys, сега ще играем на Brawl Stars. Да ви... С този човек. Аз играя единия прави хуня, ето го там горе. Хуня. Ето сега и... Тришо. Аз съм със слабаци. Като мене. Айде. Ето го позигар. Мамо. На първата секунда. Умряха. А погледай там. Случи го там какво става. Там ще Е, тук умираме. Мамо. Има ли Тук се бият. Първия кил. То вика. Единият тичо. Някакъв рандъм. Това Боба може да удари гъмотевица. сега дай да видим. О, шоудаун! Шоудаун. Аз ще използвам хайперчарджа се. Едхън. Ей! Победа за този човек. И това беше от нас. Чао!